Здравейте хора, аз съм Голоца, играем Gangster Vegas. И както виждате, реших да играя. И така, както виждате, съм отишли в затвора. Тей, я ще хваля брат да се купих за 10 диаманта. Искам само да видя дали ще успея да взема танка. Але, мъртви съм хора. Чакайте, малика. Не ми кажа, че дойдох хеликоптер. Чайте хора, имам идея. Чайте за всеки случай да направя нещо. Да си купя едно такова. Защото май страх малко, че дойдох почти не е въоръжен. Но имам само ето и един пистолет. Давай да изгледавай се. Щастни. Няма си ходя пък. Просто тръгваме. Имам малко броня. Сега хора. Вътре правим Хаймели и Файкъл Флай. Майко! Не. Ужас. Не успяхме. Добре. Няма да се сърдим. Добре. Така, чакай. Колапне. Дали да си похарчих парите за едно оръжие. Имах 165 диаманта, но ги похарчих същото за пари. Я чакай, ще спра едно такси. И сега ще го направя нещо. Не! Чакай! Приятел! Чайте сега хора, ще изиграем една хубава мисичка. Ще изиграем една мисия. Ето да приключим. Не. Да. Да, аз още сега започна да снимам на Gangster Vegas. Това е първия ми епизод. Тей, започвам. Кой му зад мене? О, самолета! Който разбих. Тей, не винаги ще снимаме на мисии. Не винаги ми казвам. Сори, мен. Като ти е много бързо. И смотвам. Тей, добре. Fracture play. Честно аз не знам колко дълго да е това видео. Ще му направя 10 минути, да видя дали ще успея да мина мисията. Гледате ли са какъв един вратен дрифт? Супер дрифт направо. От аз мисия ли бе? Подготвен съм. Сега вадим пистолет. Не. Да. Чай. Но не тут 20 000. Нищо хора. Да забравим. Добре, сега отиваме и събием. Ще взема брадвата. Релатка, страхта от брадвата. Трябва да потече просто. С един удар го бихме хора. Супер. Седно силно. Мале. Се нося, ама. Бум. Не бе, не тебе. Пич. Не искам теб. Не, тебе ще убия. Мале. Тази брадва само това е силна. Гледайте хора, с един удар ги убивам някой. Добре, аз вече трябва да се крия сериозно.
Заедно оръжие. Не, ще взема колата и ще ги наблъскам. Другия е там горе, ще го убия с ръце. Крия. Мали идват още Криса. Мен. Давай. Не. Смей. Не. Не го ударя, бе. Добра съм на малко разтече. Залягай. Не. Залягай. Хора, на малко кръв съм страхна. Как да не виж? Така. Това път назад. Тикам, те са последни. Мале, край хора, мъртъв съм. Не умреш така. Никой не умре. Не ми трябва, не ми трябва. То. О. А брат, аз тук ще умра, бе. Не. Никой не удря мен. Пича. Стиме там. Мале. Не го спи. Дай се горе. Ей. Добре. Просто. Ау. Просто сял. Мада. Мачуина. Добре, хора. Той ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. И чао. Ще правя някой друг по-дълги клипове, тъй че чао.